Здравейте, аз съм Шарохекс, мен е Бама Пъл и днес, както виждате, играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще играем едно състезание, което в описанието се вижда, че пише, че има скокчета, които са над сгради. Значи, като скочиме, ще излетим над сградата, това означава. Казва се Can't Stunt Like Me, който иска може да си го букмаркне, като види името, съответно влезе в Social Club и си го букмаркне и да го играе. Добре, в момента чакаме само двама да джойнат и виждате, иначе сме фул. Ще бъде малко трудно, защото Бама Пъл ще играе. Имам предвид, че на него ще му бъде трудно. Аз просто ще коментирам и се забавлявам. Ако фейл не, добре, давай директно, няма смисъл да чакаме. Как така изведнъж един лефна и толкова място се освободи? А, да, защото тези са инвайтнати, да. Добре, да видим сега. Изключихме къстъм ви хайкалите, защото... Нямаме адър все още. И да, и трябва адър да изберем. Добре, ти какво казваш такова? Вече си се случал. Що се случал, взимам розово. Не, ти не си добре, добре. Да не си се саднал това, че те бих на тенис скоро, ако си спомняш. Аз най-големия бот на тенис там аз го победих и аз не знам как. Той ми казва... А ти спомняш ли си кога ти победих? А не ми говори. Гейма... Тихо сега. Тихо. Хората не ги интересува кога си бе как си. Не бил важното, че аз последния път те победих. Нищо, че последния път не би на нулата. Два гейма по 11 на 0. Ужас. Нищо да има последния път аз победих. Това е по-важно. Нямах късмет просто. А сега до късмет. А защо си го оставил така, господи? Ние нямаме стики бомб. Какво си направил? Тук що подписа смъртния си договор. Еми аз си преди състезанието аз си казах GTA point to point и казах добре. Аз изобщо си нямах напред. Аз просто ти казах добре, давай. Не съм виждал какво си ми пише. Е, сега ако... Един вече спектейтва, добре, добре трябва човека. Сега ако не съм в топ 3, ти ще си виновен. А, да. Добре, дараха ми доста ужас. Уау, тук като някакви... Добре, и оставам навредим. Не. Господи, беше отнесъл мантинелата. Добре, Ники нема. А, не, той е пострадал. Добре, вземи не, това. Не, взеха ми го човек. Добре, не, някой добре, ми изриви. Е, този пред мен не го ли изриви? Това беше Ники Немар. Той те изриви. Той, нали знаеш, като цъкнеш това да гледа назад и стреля назад. Е, добре, ама това е супер бамен респаун според мен, човек. Аз според мен е чек. Да ти кажа си на... Да не казвам, ама... Е, ти ме предсак, аз не съм виновен. Е, знаеш, че нямаме стики бомб, се ми каза... Не скача, бе! Е, ми каза да го направя GTA. Добре, няма значение, тъкмо ще бъде малко по-фън. Вау, нямаш ракети! Нямаш то какъв фън, не знам, обаче съм на 8-ма позиция. О, не, тези чекпоинта, внимавай, господи, стрелей! Не, няма никой, не скачай, не скачай! Казах ти да не скачаш и си изгуби капака. На трета позиция. Ама аз ти казах да не скачаш и си изгуби... Стреля, бе! Айде бе, човек ти знаеш как се стреля. Да, нещо, то си, някакво време ли има, не знам. Стреляй. А не, пише ми, че имам такова, обаче. Добре, не толкова близо. Не, бутат ни, стреляй. Стреляй бе. С L3 се стреля. Да, знам, чакай. Е, как пред мен го стреля? Е, как ти бъгалото, човек. Не, стига да е това го много мразя. Опа. Най ми е жал, когато видя някоя зен... Добре, взривиха го начин. Добре, ма най ми е жал, когато видя някоя зентовно да бъде взривено. Това е просто... Не знам. Нямам думи. Жал, не жал, това е положението. Вземи буст! Пускай! Чакай, не! Давай! Хвади чекпоинта! И не се разбивай в палмата! Добре, поне се приземи... Стига да е! Бално развиваш адър, човек. Да, с зенторното щом ги правят по принцип, когато някое състезание е предназначено за адър, поне от това дето съм чел и съм гледал много ютубери, които снимат на GTA, са казвали, че щом състезанието е предназначено за адър, значи, че скоковете трябва да бъдат невъзможни. Не да го направят някакво на късмет, а невъзможни за зенторното. Така са казвали. И дам пример, това го е казвал... Много хора знаят, че следим Джери, Куибъл Клъп и Слогомен или там Джордж Джорди и Желе или там какво името на онзи зеления. Та, от тях съм го чувал. Виж, аз правя.
Вау! Този го прецаках. Друг кой съм чул? От Викстар съм чувал, от много други ютубери съм чувал, че ето това, това нещо трябва да бъде направено така, но до сега не съм видял поне такова нещо. А, няма хванеш скока. Без думи. Газ. Веднъж и ти димаш късмет, честно да ти кажа. Веднъж и ти димаш късмет. А, буст. Чакай. Буст това бавно набира чудо. Чакай да се осъзнава къде съм. То не тира се... Не. Взявай сега какво стана. Ха, чипикс. Сега се спука от смех човека. Добре, давай, буст. Пред мен буст, само на него. Давай, давай, пускай, пускай. Газ, газ. Добре, имаме и оръжие вече. Не оръжие, а ракетки. Да, не, няма значение. Ракети или там... Няма значение. На български ракетки, някак си го разбирам като конфети. Не знам що. Ракетки. Опа, това го много мразя. Тук някъде си спомням, ни беше първият... Даже едва място май минахме в първият клип на GTA. Добре, в момента... Е, пред нас е финиша, мисля, че... Да. Аз си спомням, защото видях картата и финишът беше... О, не. Стреляй! Не, къде ги стрелям? Еми, аз се завъртям. Какво правиш? Защо не даваш газ? Давам! Нещо се бърна, човек. Няма да финишираме. Защо да не финишираме? Е, ти като кажеш нещо, няма да финишираме. Имам първи... Имам... Добре, пазите! Бутай! Бутай! Не, на кой съм добре? На шеста позиция, бях на пета. Ама ти каза, няма да финишираме и станах на шеста. Добре, защо? Като каза, няма да финишираме... Ти го казвам аз. Да, защо като го кажа, наистина не финишираме. Като кажа, дано финишираме, не финишираме. И в дата случая не финишираме. И сега финиширахме. Дано на някаква си... Шивана позиция. Да. Добре, последните трима са от нашото кори и те няма да завършат, за жалост. Чак сега какво тя да кажа. Аз тогава, когато го изстрелях, се въртях, човек. За кое става дума? Ми, ракетата, дето ги стрелях. Ти ми каза, стреляй. Аз се въртях в този момент, да, и ги стрелях на не знам си коя страна. Ей, как шеста бе? Еми, на шеста сме. О, искам пак аз игра, човек, сега на това. Айде още едно да изиграем. Добре. Защо в момента се чувстваш... Виновен? Не, ти си виновен. Ужас. Добре, не прехвърляй вината на повтарям други само хора. Това ужас. То си е за ужас направо. Добре, давай, всички са дали лайк, дай ти. Само този, който... Последният, кой е бот е по-добре, само той е дал десет. Добре, интересно, че никой не е заложил. Той изобщо можеше ли да се залага или не? Нямам си никаква представа. Ето това! Добре, сме го играли. Да, как така? Не добре, знам. А, това не е от това. А, това не е от Rockstar за това. Еми, по-хубаво, човек. По-хубаво. Вау, 10 човека. Еми сега... Сега директно като влезнем, директно пускам, а. Да. 10 човека със сигурност трябва да влезат, другите ако не са лев, нали, значи те трябва да влезат, което значи някъде около 10-12 човека. Обещавам ти, че ще съм в топ 3. Проклинам тези думи. Нямаш, то е много смешно. Добре, да видим. По принцип... Вау! Ао, рейс, тая GTA, човек. Стига, бе. Намали обиколките. Добре, обаче аз не го хоствам. Е, как така, бе? Не, ще бъде две обиколки, фак. Добре, то не че много дълго, но... Къстъм ви хакълс има ли? Не, няма. Добре, това е добре. Защо спорт... е добре, аз щях да си избера за неторното. Добре, Дим пише прати покана, обаче ние не го хостваме. А сега може човекът да не го пусне никога. Ако иска. Ужас. Понеже този човек... Гледа... Е, пусна го, я. Браво. Понеже гледам, че няма крю. Добре, и се чудя дали изобщо е българин. Че сега пак ще може така да се стреляме, такива стики бомб с разни неща. Да, ти можеш да закупиш, бе, човек. Ето преди аз видях, че оръжията са позволени, обаче по дяволите нямах... Не, няма, добре. Само тази кола. Джестър! Само джестъра! Стига, бе, Динка джестър, да. Това беше една от колите... А, ето ги, бе. Тук, тук виж, че... Има стики бомбс. А. Значи той и преди имал. Ето го. Добре, ние имаме една, стига толкова. Стига, не харчи парите! Добре, разбирай другите хора.
Динката беше една от колите, за която беше гласуването. Мен лично ме кефи как изглежда, но единственият недостатък е може би, че не е чак толкова бърза кола. Не, че не е бърза, но не задоволява просто моите нужди. А помежду другото, аз гледах колко сме вдигнали максимална скорост, понеже има такава опция в Social Club-а. И забелязах, че максималната скорост, която ние някога сме достигали с Адера или Адера с Зенторното, или с някой друг кадър, не знам, не пише коя кола съм използвал тогава, е била 149 мили, което до някъде на мен не ми харесва толкова малко. Това са някъде около 260-70 км. Не, по-малко съм. И, не знам. Добре, тук ме правят на мармалат. Изпусах чекпоинта. Добре, човек. Как така стана? Еми ти поначало ме проклея, аз какво ти казах? Чакай, има шанс да завършиш в топ 3 последни. Добре, сега заради теб си изпуснах и стики бомб. Пак изпуснах. Ама чакай, къде бързаш? Ти не че можеш да ги използваш кой знае колко добре, но на някой можеш да лепнеш. А така. Давай, де! Човек, какво правиш? Заклещи се! Да ти имам проклятието на тебе, човек! Басти! Да ти имам проклятието. Ти го имаш. О, мина през сълзи, добре. Уа, какви са тия гуми, бе? Не знам. Не можеш да минеш през гума. Вау. Виж какво... Е, нямам думи, човек. В момента са стики бомб ли си? Може би да. Дай, пробай се да хвърлиш. Е, ако съм, да го хвърнем и какво правя. И да. Човек, как мога съм на 12-та позиция? В топ 3 си. Топ 3 ма отзад напред. Еми... Имаше такова предвид, че да си в топ 3, но не уточни точко е. Е, добре, защо е нужно човек да ме путаш? Като че ли всички са чули моето проклятие и в момента всички се опитват точно това да направят, да те отстранят от първите позиции. Даже играта го прави. Добре, взривена е човека и пак ме изпревара. Как става тази работа, не знам. О, взе някаква награда, браво. Права ти евала за това. Аз нямаше да го направя. Даже и дърветата са настроени срещу теб. Давай, има шанс да завършиш на първа позиция. Отзад, напред. Не. Нямаш това гати буст. А, една обиколка. Добре, другите са вече на половината. Давай. Какво? Мина му като че ли през прозореца. Добре, удари. Аз поне така видях. Все едно прозореца му беше щупен по-скоро с стъклото и мина през него и излезе от другата страна. Аз поне така го видях. А нали знаеш, че мога да... Внимаваш тук, че предишния път се заклещи. А не по-напред се заклещи. Ето тук. Добре, давай, давай, давай. Тази кола малко шибано се завива, знам, нали? Да. Добре, сега имаш възможност да стреляш. Ако искаш, използвай тези ракети. Добре, използвай ги. Е, аз само дарох идея, не съм те карал. Какво да правя? Ти какво ме слушаш? Ако ти кажа да се хвърлиш ли? Аз съм ти казал да ми дадеш да ти продавам компютъра, ти не ме слушаш. Аз сега защо ме слушаш? Добре, доста хора завършиха, както виждате. Аре, тази клан няма спирачки. Его се беше зривил направо. Само за това щях да дам за моето проклятие, което върши перфектна работа, щях да дам 10 лайка. Ужас. Еми, не. Поне финишираш! Точно! На. Не си в топ 3! Стига! На 11-та позиция! Видяй, проклятие! Позиции, 11-та позиция! Да ти просто, каза че... позиции. Проклятието не действа. Господ отново не е чул моите молитви. Да, много не действа, много. Не действа. Да. Сад. 11-та позиция. Две единици! Ето! Топ 3 на два пъти. Едно джипи. Това не бях поправил давно, човек. Да имам проклятията. Да, аз много хора съм проклинал, например, да имат петица на някой тест. Това е вярно в класа, много хора съм ги проклинал и наистина имаха петици. Даже и по-малко някой път са имали. Добре, моята... защо не прокълнеш тогава да сме на първа позиция? Аз кълна да спечеля тотото, но силно вече от 100 години и не знам от как се помня, пускам тото и не печеля. Да си ми проклятията! Добре, това беше всичко този клип. Надявам се да сте се посмели малко, ако е така, моля ви, харесайте го, оставете по един коментар и се абонирайте за нашия канал. Боли чак с нас и на следващия клип. Чао!